Здравейте, приятели! Днес съм на кухнята на Ада. Там се случва цялото действие и е много интересно. Така че спокойно може да кажем, че Hell's Kitchen, MasterChef и черешката на тортата тръгват от банка. Одобриха го червените. Къде сме днес? В Hell's Kitchen. Интересно ли беше? Да, Много, нали? да.